болки, но сърцето ти сурово. Да ти дам от моите, вече са ми много. Дай ми някак си да бъда лоша и от днес да се събудя в друга кожа. Ненормална, скандална, неморална, много вулгарна, слаба връзка, ментална, хлопа ми дъската тотално. И няма да си първия, който няма да остане първия, по който още движа рани първия. Слагам те последния, ти си поредния, отровния, вредния. Първия, в който съм се влюбила, първия, накарал ме да вярвам, че любов от теб и грам не съм заслужила. Виновна ли съм, че така съм те научила? Като те запукам, колко ли ми пулка, ела да видиш колко съм добре. Не слушай другите, казваха, че съм бук, защото от врата и се махай от тук. Хиляда болки още са ми на сърцето, с хиляда бройки твоето заето. Трябва ли за чуждите да се събличам? На тези, дето ги обичаш, да приличам. Ненормална,